Регионалната библиотека в Кърджали започна процес по дигитализиране на част от фонда си, а новата онлайн услуга Дигитална библиотека вече е достъпна от цял свят. Изградената колекция включва 8 периодични издания, излизали в региона от 20-те до 40-те години на 20 век, както и книги. Периодичните издания са предоставени от Националната библиотека и от Народна библиотека Иван Вазов – Пловдив. Общият брой страници, които ние сме дигитализирали до момента, е 4100. Продължаваме, разбира се, да издирваме важни стари документи, които да съхраним по един модерен и различен начин, достъпен за всички, които се интересуват от историята на източните родопи. Намерението на екипа на библиотеката в Кърджали е процесът на обогатяване с дигитално съдържание да не се ограничи с направеното до момента. Процесът по дигитализация е изключително скъп и трудоемък. Това няма да ни откаже, обаче ние поставихме основите и фундамента. Тук наследна нашата работа е да събираме тези архивни документи и да обогатяваме тази дигитална колекция. Екипът на културната институция призовава хората от региона, които разполагат с архивни и интересни документи и книжни издания, да ги споделят, за да им бъде вдъхнат нов живот чрез дигиталната библиотека.